Връщаме се в студиото. В началото, преди офшорките, у нас бяха на мода червените куфърчета, червените кредити и пирамидите. Следващия ни гост е първия офшор каджия. Той е един от малкото, които говорят за зараждането на бесния капитализъм в комунистическа България и след комунистическа България. Прякорът му е фараонът, в пирамидата му хиляди загубиха спестяванията си. Вижте кой е Иво Недялков, следващия ни гост. Иво Недялков става милионер преди да навърши 30. Получава прякора си фараона, след като стотици дребни вложители в акционерното му дружество East West International губят парите си, а той изчезва в Швейцария. Недялков е обвинен за присвояване на над 30 милиона долара. Срещу него е заведено дело с обвинение за измама, което се проточва 16 години. Оправдан е през 2005 и осъжда България за неправомерен арест и прекалено дълго задържане. Иво Недялков е един от малкото хора в България, които говорят открито за така нареченото раздаване на червени куфърчета. Според Недялков, през ноември 89-та Андрей Луканов събира около 150 души и им казва: «Другари, назначавам ви за милионери». Избраниците на бившата комунистическа власт получават кредити за милиони левове в първите години на прехода. В момента Иво Недялков консултира проекти на чужденци, които правят бизнес в България. Здравейте, не сме се виждали от няколко години. Преди да ви питам как минаха за вас тия няколко години, до сега слушахме част от отговорите на фамилия Баневи за така наречените досиета Панама. Бяха ли Баневи едни от тези, които и по-скоро Николай Банев? Познавате ли се с него от годините, в които тези паметни думи на Андрей Луканов, според вас, 89-та година, са раздали едни възможности за забогатяване на едни комсомолски лидери? Да, познаваме се с него от комсомола, от годините преди 10 ноември, но не знам той да е бил в тия списъци специално за кредитите, за които ставаше дума. Това, което обаче те казаха за причините, поради които са регистрирали фирмите си в Панама, това е един много съществен проблем, който аз, идвайки насам, исках първо с него да започнем, а именно несигурността на собствеността в България. Когато човек притежава фирма, на която е собственик на някакви значителни активи, е просто принуден да прави всякакви схеми, за да може да си защити собствеността. Преди да ми стане мъчно обаче, ще ви задам няколко въпроса, свързани с това, че имената, които изплуват, са все на богати хора, не на такива, които, примерно, си е направил фирма за круасани или продава долу в кафето. Така че, може ли да се каже, че досиетата Панама всъщност съвременните пирамиди? Вие като един съвременен жив фараон, можете ли да кажете това нещо? Ами не мога да кажа, че са съвременните пирамиди. Всъщност офшорни регистрации се ползват от три групи основно хора. Това, както в унази уестърн класика, добрият, лошият и злият. Нали? Добрите са тези, които ги ползват за да си защитат собствеността и за да си намалят данъчното облагане. Лошите са политиците и магистратите, които зад анонимност в подобни компании си получават рушветите. И злите са вече тези, които са, нали, абсолютно черния бизнес, наркотици, оръжие и така нататък. Така че, когато говорим за съвременния богат и успял човек в България, значи той, освен на една-две-три офшорки, задължително има и някакво почетно консулство, примерно, или депутатско място, или нещо такова. Иначе не се традицията повелява. Традицията повелява, да. Добре, тези имена, които излизат в момента като български имена, сред тях бизнесмени, основно, на вас за какво ви говорят в този панамски скандал? Защото света се тресе от това, дали е морално или не, че бизнеси, политици и магистрати излизат в тия офшорни фирми? Вижте, политици и магистрати трудно ще излязат, тъй като те ползват съвсем друга схема за регистрация на подобни дружества. Имената, които навсякъде по света излизат, това са именно от категорията на добрите хора, които не се страхуват да си сложат собствените имена в такива регистрации. Защо казвате добрите хора? Ами защото това са хората, нали, когато ги разграничихме, добрите, лошите и злите. Примерно добрите нямат от какво да се притесняват да си сложат собственото име и в офшорната фирма, така както са и в българската. Може да са глупави. Да, това е другата възможност. Но
Но в повечето случаи, когато се цели прикриване на действителния собственик, както правят политиците, нали, магистратите, когато става дума за усвояване на някакви неправомерни средства, те се обръщат към кантори адвокатски в Швейцария или в Лондон. Тези кантори съответно контактуват с съответни фирми в офшорната юрисдикция, било Панама или Бахамски острови, правят се едни тръстови декларации и техните имена фактически се пазят на съвсем друго място, а не в офшорната регистрация. Тоест казвате, че истинските играчи правят схемата много по-изпипана. Разбира се, аз се занимавам с това нещо повече от 25 години. Ами с офшорен бизнес. С играта. Да, с подобен род транзакции. Така че на мен винаги ми е правило впечатление, че тези, които търсят по-голяма анонимност, не са само по-хитри, а просто там е ясно как стават нещата. Е, затова ви питам дали това е съвременната пирамида, както едно време беше вашата фирма. Дали това е съвременната пирамида, защото има клапи на сигурност, които гърмят по трасето и в крайна сметка накрая имената на тия, които са в офшорките, не излизат. Значи, ако говорим за пирамида, тя е обърната пирамида в случая. Най-малкият брой хора, занимаващи се с подобен род бизнес, те са в острието на пирамидата, ако си я представим обратно. Те са точно тези, които изплуват в момента от тези така наречени досиета. И тези, които са политици и така добре прикрити, са в средната част и в най-голямото количество хора са тези, които се занимават с абсолютно нелегален бизнес. Добре, ма излезе името на Дейвид Камерън, излезе името на Владимир Путин. Не, Путин не е излязло. Името излезе на някакви хора, да, които са свързани покрай него. Той коментира за това, че според него целият този скандал бил заради него, в смисъл за да се очерни неговото име. Възможно е, да. Журналистиката винаги търси сензацията. Ако може да бъде прикачен някой най-известен, ще бъде прикачен той, според мен, в цялата схема. Камерън, баща му е спекуланта. Той се е занимавал дълги години с офшорни транзакции. Практика е, че ако искаш... Всъщност в тези офшорни юрисдикции има регистрирани не само обикновени фирмички като тези. Там има много банки с регистрации, които си основната регистрация. Там има инвестиционни фондове, застрахователни компании, включително такива, които привличат спестяванията на масовата публика. Е, това е интересно. Може ли сега в тези панамски списъци да излезат някои български банки, така да кажем? Български банки, не, по-скоро българи, които са направили банки и чрез тази регистрация привличат средства от чужбина, а не по съответния ред, който е предвиден у нас. Както би могло да излезе и така наречени дружества, партньори на наши банки, които под формата на консултации или лицензионни договори или всякакъв подобен род сделки източват средства от нашите банки. Кои банки могат да излезат според вас? Ми, това е най-често възможно да се получи при банките, където има мажоритарен собственик. Тоест едно или две лица... Както БШК ТБ, примерно. Да, едно или две лица държат целия контрол върху банката. И много по-трудно е да се получи при банки, които са публична собственост или се държат от големи международни банки. Но реални политици банки според вас няма да излезе, защото там схемата за взимане на определени рушвети, както казвате, е доста по-изпипана и няма да излезе по този начин. Ще излезат такива, които не са били достатъчно умни да ползват съответните канали. Нали? Беше тук наскоро известен случай с един депутат или заместник-председател на парламента, който имаше офшорни фирми, макар и в Швейцария, нали, в Лихтенщайн. Недостатъчно добро планиране, според мен, на логистиката в случая. Първата офшорка кога я създадохте вие? Ами 91-а година. Но това при мен беше друго. Неприятно напредничество. Не, тогава нашите банки бяха умрели кучета общо взето. Тък му се отърсваха от пелената на комунизма. И за да ползваш някакви по-напредничави, съвременни банкови услуги, се налагаше да се създават точно такива структури. Като ние сме имали холдинга, който ръководех, имаше дъщерни дружества и в Штатите, и в Англия, и в Австралия, така че не е била само... Сега работите ли с български клиенти? Защото вие сте консултант, да, имате. Работите ли с български клиенти, които ви карат да правите подобен вид операции с офшорки? Тоест да пазите парите им в офшорни фирми? Принципно аз това, което се занимавам, консултирам проекти, някои от които се налага използването на подобен род схеми, въпреки че в момента най-актуални са английските дружества, тъй като предоставят далеч по-голяма сигурност,
управляват се по-лесно, администрират се далеч по-лесно, а имате и преимуществото на фирма, регистрирана в страна членка на Европейския съюз. От друга страна, имате абсолютно всички преимущества от към данъчно облагане, съответно анонимност може да се постигне чрез тези тръстови декларации и така нататък. И струва далеч по-евтино, отколкото една панамска фирма. Докъде стигнаха вашите дела? Аз съм ги забравил вече. Толкова време мина, че всичко приключи. Изтекли са всички срокове по закон, така че... По отношение на така наречената пирамида и от... до къде стигнахте? Значи, многократно, три пъти Върховния съд се произнесе, че няма пирамида в случая. Аз не знам защо продължава да битува така в процесу. Приятно ми е да го казвам. Приятно. Да. Това като за меч пухнали. Кое за меч пух? Ами, дето... Какво беше Мечо Пух, какво приятно ми е да те чувам, че те има, нали, от този сок. За много хора вие оставихте неприятен спомен. Ами, за мен също цялата история остана и много неприятен спомен, тъй като тя маркира целия ми живот общо взето и този на семейството ми. Но това е риска на предприемачеството в първите години на прехода. Когато правилата не бяха съвсем правила. Да, много хора си отидаха. Също така, нали, което е далеч по-трагично от това да имаш проблеми, нали, с правосъдието или да изгубиш парите си. Това са неща, които се преживяват. Помня, че ми бяхте казали, че сте много кооперативен, затова сте оцелели. Ами, да, кооперативна личност съм. По принцип, за мен в разговорите може да се постигне винаги разумен компромис, който да така задоволява и двете страни, да не се стига до крайни мерки. Доколко е истина това, че Тодор Живков на времето, били сте на колко, 15-16 години, млад комсомолски лидер, ви е казал, че момче, ти или ще свършиш в затвора, или... Не, той друго каза. Думите му бяха други. Значи някакъв медал ми даваха там, както и де. И той, понеже се запознал с моето житие и битие скромно към ония момент, разговаряхме около не повече от минута и половина. И той каза, момче, ти или ще свършиш в политбюро или в затвора. Това му беха точните думи. А вие свършихте и на двете места. Е, в политбюро го закриха, не можах да стигна до там. Но минахте и през затвора? Измерения. Да, има си съвременни измерения цялата работа. На колко години сте сега? Сега съм, скоро ще чествам 50 години юбилей тази правите година. Ли някаква, каква е равносметката, която правите? Вие сте били от всички възможни страни на закона. Ами... Бяхте и в затвори, в арест сте лежали и сте си правили състезания с хлебарки в арест, затвора в Рим, ако не се лъжа. В Франция. Франция. Сега, значи, това дава един изключителен опит. Наскоро бяхме на маса с колеги, двама съди, един прокурор, един адвокат и аз. И те разсъждават нещо. Аз казвам, момчета, не забравяйте, че от всички вас кили отвътре съм виждал само аз. И хората ме търсят за това, защото аз съм бил и служител в службите, бил съм съдия, нали, бил съм адвокат, съответно бизнесмен, банкер и затворник. Така че да, познавам системата от всички възможни страни. И от коя страна е най-хубаво? Най-добре е да си богат и здрав, отколкото болен и беден. Така че... Има обаче форма на възмездие в настоящия ви път, защото с вас в студиото е вашата дъщеря, която, между другото, само от една седмица е стажант в Нова телевизия. Тоест, тя върви по пътя на журналистиката. Критикува ли? И се отдалечава от парите. И, така ли? Това говори добре за журналистиката. Върви по пътя на журналистиката, но се отдалечава от парите. Еми да. Какво и казахте? Бяхте ли против? Ами да, против. Да се занимава с журналистика. Не, нека се развива както намери за добре. Според критикува ли ви за това? Ами, обираме общо взето. Не, това не, но изявите ми гледа така да ме обира полека, защото въпреки своите 50 години съм все още твърде вуда глава. Не ми кажете на финала, какъв е този панамски скандал? Да започнем така, както завършихме. Какво е, защо гръмна? Значи това е част от борбата на индустриалните държави с тази форма на избягване на данъчно облагане. Борба ли е или е изпускане на част от напрежението? Тоест... Ами да, и изпускане от напрежението, превенция по отношение, защото средния европейски и американски граждан, той ще шумига, него е много страх от това да не го разкрият в някой списък, за разлика от нас, нали, дето се гордеем с тази работа. И затова хората прибират капиталите, дори да са изнесени, други се страхуват да ги изнесат и това е една форма на превенция. От страна на да стреснат обикновения гражданин, а не толкова да
хванат световни лидери в някакви... Те няма как да ги хванат, те знаят много добре. Плюс това тази цялата история намирисва малко на криминално престъпление. Никой не задава въпроса, че това всъщност е хакерска атака срещу една голяма адвокатска кантора. И че никой практикуващ юрист не би така останал доволен, ако по подобен начин му разкрият неговите досиета. Най-рисковата инвестиция, от която сте губили пари, коя е? East West International ли е? Да, може би. Така наречената пирамида. Да, да, и от някои валутни транзакции, когато долара играеше ежедневно и тогава си губеха по няколко милиона на ден. Но... По няколко милиона на ден сте губили? Да. Това се преживя. А сега с колко живеете? Достатъчно да си гледам семейството, си плащам разходите. Не е ли скучно това за човек с вашата биография? Ами скучно, но човек се някога трябва да се усмири малко, да, да се по-успокои. С една и съща жена ли през всичките тия години? Ми вече 22 години, да. Тоест тя е видяла и затвора от външната му страна? Да, да, със сигурност, да. Със сигурност. И яхтите в Монако, и затвора в Казичене. И това е видяла. Така, че, да. От яхтите в Монако през затвора в Казичене. И сега сте до там да си плащате сметките. И всеки трябва да си плаща сметките. И фараоните си имат лимити. Да, абсолютно. Много ви благодаря, Иво Недялков, за това да повдигне малко завесата на една тема, която тази седмица обиколи всички световни медии, а именно досиетата от Панама, в които излязоха имена на световни лидери, политици, на хора от бизнеса, които се оказа, са препращали определени пари към офшорни фирми. Благодаря ви. Благодаря аз. До края на Комбина остава да видите как покана за дискотека завърши в гръцки бардак, историята на една отвлечена българка. Миролюба Бенатова представя незнанието като заплаха за националната сигурност. Диляна Попова смирена, открита и отново в играта.